Дали ще има позитивни промени, такива каквито без съмнение търси Немanja Milanović в представянето на неговия тим. Центриране от дясно, Божидар Кацаров се справи по не най-добрия начин. Впоследствие Матей Шимич чисти. Също лошо изчистване от Матей Шимич. Греда в 12-та минута се стига до най-чистата ситуация от началото на двобоя. Талис беше човека, който стреля. Канарчетата доскоро домакинстваха. Мики Орачев с лошо центриране към далечния край на наказателното поле. Грешка от Александър Георгиев, след което изстрел преминаващ над вратата на Янко Георгиев. Бирсент Карагарен в тази ситуация. Активни действия. Педриньо за Георги Русев. Той може да завършва. Прави го Георги Русев с левия крак. Грешка от Терденис Горища, който, опитвайки да върне топката към него в съотборник, я прати на крака на Диего Рапосо. Патрик Луан. Може да завършва Патрик Луан и го прави много близо до целта бразилеца в 22-та минута. Петно и шанса за Крумовград. Елитон. Диагонално подаване от Елитон. Топка на крака на Терденис Горища. С доза шанс той прати към Талис. Русев. Може да завършва Русев и го прави изстрел в далечния ъгъл на Янко Георгиев. Изпълнението на национала на България обаче е неточно. Серкан с подаване към далечния край на наказателното поле. Имаше отиграване с глава от Божидар Кацаров. Много сериозни претенции за игра с ръка в наказателното поле. А в крайна сметка Драгомир Драганов посочва бялата точка. Гледаме още веднъж убеден е Георги Русев, че няма как той да е играл с ръка. Ами да, топката попада в гърдите. Педриньо може би ще търси директен изстрел. Точно така, хубаво изпълнение на Педриньо. Прекрасна намеса на Янко Георгиев. Още една критична ситуация пред вратата на Янко Георгиев, с която вратаря на Крумовград успява да се справи. В случай Гредата помогна тук заслугата Крумовград да не изостава в резултата изцяло на Янко Георгиев. Прецизно под напречната града падаше топката. Шпагат срещу Талис от страна на Божидар Кацаров. Ответ топката Кацаров, тя остана в пределите на игрището. Пас от Кацаров по фланга към Патрик Луан. Той срещу Елитон. Патрик Луан търси позиция, от която може да завърши и го прави по не лош начин. Патрик Луан и отново Серкан ще изпълнява. Пак на близката града е пратена топката. Тук вече го има завършващия изстрел. Възможност за Серкан Юсеин да изпълни още един ъглов удар. Към близката града този път е насочено подаването на Серкан Юсеин. Греда. Страхотно отиграване от страна на Матей Шимич след много прецизното подаване на Серкан Юсеин за Крумовград, създадена след изпълнението на Серкан от ъглов удар. Педриньо. Добър поглед от Педриньо и добро подаване надясно към Карагарен. Добър контрол от Бирсент Карагарен. Подаване към наказателното поле. Завършващия изстрел от Георги Русев. Неуспешно е изпълнението обаче на Георги Русев. Педриньо преди това се подхлъзна. Симеон Петров. Справи се. Изчистването му обаче беше неуспешно. Даниел Миланович стреля и преодолява Даниел Наумов. В 73-та минута страхотно изпълнение от Даниел Миланович. Матира Даниел Наумов. Грешка при изнасянето на топката от защитата на ЦСКА 1948 и с първия си точен изстрел отплаща на този етап. И още веднъж момент, в който Симеон Петров успя да стигне до топката, да не позволи на Патрик Луан да го направи, беше притиснат от двама Симеон Петров. Педриньо. Хубаво е подаването на Педриньо към Бирсент Карагарен. Вече в наказателното поле срещу него Александър Георгиев връща назад Карагарен. Педриньо изстрел с десния крак, слабо изпълнение, което нямаше как да затрудни. Тук пък идва и последния съдийски сигнал на Драгомир Драганов. Крумовград успява да спечели срещу ЦСКА 1948 с 1-0.